Здравейте хора и добре дошли в ден 3 от нашето пътуване до Павел баня. Днес отиваме до една гробница. Поредната ни гробница, защото вчера не успяхме да обикаляме и просто нямаше как всичко да снимам. Вчера просто не се събраха много гробници. А ние искахме да отидем и на басейн. Така че решихме днес да отидем на тази гробница. Откъде много яко влак, че снимаме. Да, вижте. Това е влак с гуми. Насъбраха всичките гробници и решихме днес да веселим едната. И след това днес ще да веселим още днес разбрах, че ще веселим около 4. Да, и след това може би ще ядем и ще тръгнем. Ще видим как ще станат нещата, но сега се скачваме по едни стълби. Да, ще ви показваме. Васко е малко по-на офроуд, ама отиваме сега към последната ни гробница, или поне аз се надявам към последната ни гробница. Вчера много ни се насъбраха и трябваше просто да отидем на басейн и да разпуснем малко. Сега ще го кажем тази гробница, ще слушаме какво ще ни кажете към екскурзия. Ще видим. И това е като цяло за ден 3. Ще ви показваме за храната ни, за всичко. Ще ви покажем храната ни, какво ядем, как преживяваме. Вчера на снимах. Ще ви кажем какво ядохме. Салата Цезар беше много вкусна. Да, ядохме. Питката с чесън беше хубава. Имаше питка с чесън, да. Пиришките хапки, какво беше? Сам. Да. Бяха много хубави и соса беше също чеснок. Да. Всичко си беше хубаво. Това беше хубав. Сега хора обаче искам само да видите. Да, може. Ето. Другата част от групата и къде сме ние. Да. Едната част от групата е там, другата е тук. Да. О, виж, тук има нещо. Емануил Манолов. 1860. Да. Да, първите български композитори. Аз го помня с текста. И така. Това хора знаете, че цвета, пащите, как е така. Хоп. И стреляме. Да. Хора ще ви покажете малко, ако може в музея да се снима и така чао. Та хора, сега стигнахме. Но пък май е затворена. За лъжка тракийска гробница. Но може да видите, че май е затворена. Има. Много не може да се види, но тракийската гробница в Казанлък е включена през 1979 година. Списка на световното и наследствена колекция на ЮНЕСКО. Нещо. Ето Казанлъкша тракийска гробница. Attention Tomb of Казанлък. Сега минаваме малко по-напред, това явно не е гробницата. Или поне ще се разходим, защото е много приятно. В момента каза, че днес ще е един от най-топите дни, така че ще видим. Ето време, значи, може би не е тук. Има копие. Тук са стенописите. Не, това е истинска. Да, това е гробницата с стенописите. Както ви я показахме преди малко, тази е истинската, оригинала. Иначе тази, която отиваме сега, е пълно копие. За да пише копие. Най-точно копие. Нещо такова. Ето вижте. Ето копие. Почакай да не се пребия по теста. Ето, копия тракийска гробница. Тази с стенописите са. О, виждаш, вики. Ето, хора, много ги обичам тези. Ето, вижте колко е. Такова става хубаво. Така, нали в гробницата може да снимаме и ще ви пуснем кадър. След гробницата решихме повече да не снимаме по гробниците, защото не ни се занимава. Защото искаме да... Просто всяка една гробница почти не е съща за нас. Той ще ви снимаме като стигнем в хотела. Какъв хотел бе? Ресторанта, не знам как се казва, но по път го видяхме като яхме насам. И всичко да стигнем и всичко най-хубаво да се случи. Хората пощо разбрахме, че може да снимаме. Ще стенописи, които са много оригинални. Вики. Дай ме се чува. Айде на папачета.
Това е чисто на апдейт. Чакайте, така нещо друго. Вижте колко са ценни. Вижте колко фини са направени. Ето ги номерата 1, 2, 3. Ето. Опа, само сходна. Ето и какво става, който иска да си паузне видеото, е така ще някаква. Ето така, ако иска някой си ги паузне, ще покажа всяко едно по-отделно. Ето го тъй, което се води халка от злато. След това, ето го едно, което се води кръгли апликации, което е пак от злато. И две, което е нишки от злато. А пак това там, това е каничка така много стара. Тя е от себо с позлата и така. Чуй, после пака. Ето, влизаме. Вижте колко са хубави, колко са стъйни стените. Ето вижте от отгоре направо, много е яко. Така. Вижте колко стайно има ехо. Доста добре направено. Елате малко да ви покажа една снимка. Бързо. Аз чакам.